За любителите на кафе един интересен начин как да разнообразите ежедневието си или как да се забавлявате. За тези от вас, които не пиете кафе като мен, може да го направите с какао. Ето в случая аз бъркам какао и тъй като е много горещо, го правя с студена вода. Към какаото в момента добавям и ванилия, защото ми харесва аромата, миризмата на ванилия. Разбърквам го добре. Не е много течността, малко съм наляла, няколко глътки, които да изпия бързо, колкото да ви покажа какво може да направите с тази чаша какао. След което взимате една чинийка. Чашата трябва да е бяла или един цвят, отвътре също да няма ръб друг цвят. Взимате една чинийка след като сте изпили течността и обръщате също както при кафе. Изчаквате течността каквото е останало. Разбира се, не трябва да има много останала течност, съвсем малко. Обръщате и изчаквате да се утаи. След което проверявате дали се утаила чашата. Ако е останала все още някаква течност в чашата, използвайте салфетка, за да я сложите върху салфетката, за да се утаи съвсем, да няма течност. Така че когато пиете течността, гледайте да сте я изпили почти напълно. Ето, така изглежда чашата и тъй като е много горещо, тя изсъхва бързо и се виждат много добри очертания. Какво ще направим сега? Следват снимките. Да направим няколко снимки. Първо на чинийката, след това на салфетката, след това на чашата, като много ясно правим снимките, така че да се вижда къде е дръжката на чашата, т.е. откъде сме пили. Правим снимка на външната страна, там откъдето сме пили. Правим снимка на дъното на чашата. При мен е тъмно, включи се светкавица. Правим снимки от всички страни, като е ясно къде е дръжката на чашата. Гледаме снимките да са добре осветени и ясни, за да могат да бъдат изтълкувани добре. И сега, тъй като ние не сме тълковачи, ако вие сте, чувствайте се свободни да оставите вашата интерпретация на моята чаша какао, не кафе. Аз направих още една допълнителна снимка за всеки случай, защото ми изглежда някакси не съвсем достатъчна. И забелязвам тук в дъното на чашата една много странна фигура, някакво животно, птица смесена, която на мен ми изглежда на митично същество. Не знам вие как го виждате. В момента, между другото, забелязвам и някакви дълги крака. Не знам дали това не е илюзия. Много път няколко толчици отстрани на тази снимка от дясната страна, ако ги забелязвате, които на мен ми изглеждат като фигурки, между другото. И какво ще направим сега? Сега ще отидем в интернет и ще попитаме Gemini или Gemini и ChatGPT да разтълкуват чашата ми. Нещо, което можете вие също да направите. Така че нека да видим какви са стъпките, които следвате. Отиваме в интернет и пишем Gemini чат. Пиша го на български, аз обикновено го пиша на английски, но заради вас го пиша на български. Излиза, избираме ето тази иконка. Виждате, тя е като, не знам, като звездичка и се отваря чата. Мисля, че трябва да имате акаунт, безплатен е акаунта. Трябва да имате акаунт, иначе няма да може да качите снимките. На мен ми се включва в моя акаунт. Междувременно ще отворя и ChatGPT, за който мисля, че не е нужно да имате акаунт, за да качите снимките, но ако искате да запазите тълкованието на ChatGPT, може да си направите акаунт, ако нямате, и да ползвате безплатния акаунт. Не е нужно да имате платен. Не знам обаче дали има ограничения за снимките, но може да пробвате. И пишем едно и също нещо и в двата чата, за да видим какъв отговор ще ни даде. Съответно, вие може да прецените кой ви харесва повече, кой ви допада повече като тълкование. Това, което аз пиша е ето: ти си професионален гледач на кафе, в този случай на какао. Разгадай чашата ми, кажи какво виждаш и определи в какъв срок
ще се случат нещата. Ето от това плюсче, като натиснете на него, ще видите това отварящо се меню и може да изберете да качите файл от вашия компютър, снимки от вашия компютър. В случая избираме снимките, които направихме и ги качваме. Правим го и в двата чата, за да може изкуственият интелект да анализира снимките и да ни даде своето тълкование. Отговора на Gemini или на Gemini. Много ми харесва тази чаша. Има няколко много ясни изразени символа. Ще я разгадая по традиционен начин, като приемам това като символично и развлекателно тълкуване, а не като реално разкритие. Общата енергия на чашата, първото, което прави впечатление, дъното е сравнително чисто, а утайката е събрана повече по стените. Това обикновено означава приключва тежък период, голяма част от товара вече е останал за теб, започва нов цикъл. Това много съвпада с нещата, през които премина през последната година, тъй като аз имам акаунт и в двата, ChatGPT и Gemini, и така, те ме познават вече достатъчно добре от това, което съм писала и преди, и нещата, които правя, и проектите, които правя, така че го правят лично гледане, т.е. имат по-голямо разбиране за мен. Планина или вулкан, най-силният символ по средата, нещо като планина, връх вулкан, дърво, което расте, символ, голямо издигане, усилия, 3 пътя, нов бизнес, така. Нека да видим какво казва, това е ChatGPT, sorry. Нека да видим какво казва Gemini. Какаото има по-мека, по-топла и уютна енергия от кафето. То говори за емоции, личен комфорт и грижа за себе си, особено в комбинация с надписа Queen, или което е кралица на чашата ти. Ето какво разкриват фигурите в тази чаша. Чинийката и салфетката, перфектния кръг, отпечатък на дъното върху чинийката и салфетката, пълен, затворен, изненадващо правилен кръг, без прекъсвания. Значение в традиционното гледане, това е отличен знак, означава успешна защита, стабилност, финализиране, важен процес и така нататък. Вътрешната птица с криле, ето, вътрешността на чашата, двата върха, птица върху така, крило, полет. Виждате, тук описанията са малко повече. Допълнително питам за дъното на чашата, това, което виждам като птица, че е склюн или човка. На мен ми прилича повече на пингвин или крокодил. Какво ми дава отговор? Като професионален гледач на какао, ти благодаря, че насочи вниманието ми точно към тази област. Ето какво вижда той, митичен пазител, между Сокол или египетския бог Хор. ChatGPT за това ми дава. Сега като се загледах, най-интересната така снимка, птица с дълъг клюн, главата е обърната наляво, мъдрост, важно събитие, така повече прилича на гарван, ибис или древногръцка птица, отколкото на пингвин. Крокодил, тук ми дава по-кратко описание. Съответно, може да питате още въпроси, ако се интересувате, и да видите какво ще ви отговори ChatGPT и Gemini. Да сравните отговорите, да видите, както виждате, те съвпадат, има малки различия, да видите кой вариант ви допада повече. И ето ви един вариант, с който да се забавлявате в това горещо време, докато пиете нещо прохладно. А защо не? Може да експериментирате, например, ако пиете нектар. Това би било интересно. Нещо, което има власинки, нещо, което оставя утайки, може да рисува по стените на чашата. Не забравяйте да завъртите чашата докато пиете и след това да обърнете, но не трябва да има много течност останала, защото ще измие стените, да обърнете и да останат тези фигурки. Може да питате конкретен въпрос за човек, който ви интересува, обича ли ме, не ме обича, какво мисли и така нататък. Забавлявайте се. И очаквам да видя, ако разбирате от гледане, пък дори да не разбирате какво вие виждате в моята чаша. Какво е нещо, върху което аз трябва да обърна внимание.